Здравейте! Днес ще научите нещо, което би могло да промени вашия живот. Знаем, че Земята е един гигантски магнит. Нека направим следният опит. Този постоянен магнит е Земята, а металното топче е човек. Металното топче се привлича от магнита. Нашият простичък експеримент илюстрира факта, че животът на Земята се заражда и развива под влияние на магнитното земно поле. Задавали ли сме си въпроса, какво се случва с нас, ако нашият организъм се лиши от въздействието на земното магнитно поле и има ли такава опасност? Поставяме желязна пластина на пътя между постоянния магнит и металното топче. Установяваме, че магнитното поле вече не действа. Топчето стои неподвижно. Следователно, желязната пластина, поставена между човека и източника на магнитно поле, екранира полето, така че то не може да достигне до нас и ние сме лишени от неговото действие. Френският учен Грандо прави експеримент, с който доказва как липсата на магнитно поле влияе върху живите организми. Той избира две еднакви растения и ги отглежда при еднакви атмосферни условия. Едното от растенията било покрито с желязна решетка. Желязната решетка екранира магнитното поле, т.е. растението расте лишено от влиянието на земното магнитно поле, което видимо възпрепятства неговото развитие. Не сме се замислили, че в резултат на съвременния начин на живот, ние ежедневно, ежечасно сме изолирани от полезното действие на земното магнитно поле. Тоест и ние, като растението на Грандо, сме поставени в решетка на Фарадей. Раждаме се в болници, учим, живеем и работим в сгради, в които са вградени тонове желязо. Когато не сме в сградите, се возим в автобуси, влакове или в удобни и луксозни автомобили, но всички те, без изключение, са направени от желязо. Как се отразява това на нашето здравословно състояние? Японският учен доктор Киоши Накагава доказва, че недостига на магнитно поле влияе негативно върху човешкия организъм, като дефинира това състояние като синдром на магнитния дефицит. Симптомите се изразяват в умора, отпадналост, обездвижване и болки в крайниците, главоболие, апатия, безсъние, силна чувствителност към климатични изменения и магнитни бури. С годините липсата на магнитно поле причинява необратими поражения в нашия организъм и е причина за възникване на хронични заболявания. Но какво можем да направим сега, когато вече знаем истината? Единственият начин да решим проблема е да използваме компенсаторни източници на постоянно магнитно поле. Ето защо ние създадохме магнитните ленти B-Magnetic. Лентите са изработени от естествена кожа и са с разнообразен дизайн. Магнитният носител е вграден по дължината на лентата, за да има непрекъснато магнитно поле. B-Magnetic се поставят плътно прилепнали до тялото, за да е максимално ефективно тяхното действие. С магнитните ленти B-Magnetic можем да компенсираме недостига на земно магнитно поле и да съхраним доброто си здраве. Можем да предотвратим стреса и депресията, като дадем възможност на магнитното поле да балансира нервната ни система. Можем да подобрим метаболизма си. Можем да станем по-енергични, по-работоспособни. Да си гарантираме дълго време възможността за успешен и страстен секс. Да подобрим спортните си постижения, без вредни стимуланти. Да направим по-устойчиво вниманието си. Да подобрим концентрацията си, да стабилизираме имунната си система и предотвратим много болести, част от които опасни за живота ни. Ако компенсираме недостига на магнитно поле, рязко ще намалим опасността от инфаркт и инсулт, от болно сърце,
Ще се предпазим от появата на хронична хипертония, мигрена и други здравословни проблеми, които съсипват живота ни. В съвременната медицина полезното действие на магнитното поле е известно и се използва успешно в физиотерапията и за диагностика в медицинска апаратура. Ние предлагаме магнитното поле като ефективна профилактика. С B-Magnetic преодоляваме синдрома на магнитен дефицит. Сега вече знаем как с помощта на магнитното поле можем да съхраним нашето здраве и да подобрим качеството си на живот. От днес ще бъдем по-здрави, по-успешни и по-щастливи.